в моето детство. Песнички си певме, соканче и яже, игравме се, смевме. Лижи баба си игравме, а некои плочка и джамия се како. Нема край, си игравочка. Никола, ти колко другачи имаш във контакт? Колко приятели имаш ти, Кико? Сега я отвори почтата, така? Е, шо ке им прайкаш на твоите другачи? Да, Кико. Нашето... Живеа!